Малките правила в живота на ученика. Ще дам 16 правила. Значи малките правила в живота на ученика. Ще дам 16 правила. Първото правило. Ученикът е зает само с доброто. Значи какво мисли, какво прави, какво круи, какво замисля, това е мярката. Значи ученикът е зает само с доброто. Второ. Ученикът е свободен, когато нищо не го отклонява от пътя му. Значи той не позволява на професии, на интимни отношения да го отклоняват. Може да ги допуска, но те не трябва да посягат на свободата му, израстването му отвътре. Значи, ученикът е свободен, когато нищо не го отклонява от пътя му. Трето. Когато ученикът минава през трудно място, става въпрос за тежко страдание, нещастие, приближаващо нещо, защото нещастията хвърлят сянката си предварително за учениците. Значи, когато ученикът минава през трудно място, той се насочва изцяло само към най-същественото. Друго важно правило. Значи, когато ученикът минава през трудно място, той се насочва изцяло само към най-същественото. Четвърто. Учителя казва: учениците на Всемирното братство са души, а не мъже и жени. Значи, учениците на Всемирното братство са души, а не мъже и жени. Пето. Ученик, който познава Бога в себе си, намира своя учител. Значи, ученик, който познава Бога в себе си, намира своя учител. Шесто. Ученикът разрешава най-мъчните въпроси в абсолютна тишина. Значи не отива да се допитва, да каже помогни ми, и това е допустимо, и това е разумно, но казвам кое е най-разумното. Значи ученикът разрешава мъчните си въпроси или най-мъчните си въпроси в абсолютна тишина. Седмо. Обикновените хора изучават всичко, което им е угодно. А ученика, значи обикновените хора изучават всичко, което им е угодно, от което имат полза. А ученика изучава тайната на пътя. Значи ученикът изучава тайната на пътя. Осмо. Ученикът различава второстепенните неща и знае, че те образуват отклонението от пътя. Значи ученикът различава второстепенните неща и знае, че те образуват отклонението от пътя. Девето. Ученикът знае, че истинското разбиране идва от любовта, а не чрез методи, техники и размишления. Значи ученикът знае, че истинското разбиране идва от любовта, а не чрез методи, техники и размишления. Десето. Ученика знае, че който спазва съкровенното, истината го защитава. И че който не спазва съкровенното, истината го руши.
Значи тук не става въпрос за дявол или някакви други същества, тук работи истината. Пак ще повторя. Значи ученика знае, че който спазва съкровенното, истината го защитава. И че който не спазва съкровенното, истината го руши. Тоест, хармонията го руши. Доброто го руши, защото те показват другото си лице. Истината показва строгото си лице и човек не може да издържи. 11. Ученикът знае, че само който живее в любовта, лесно разрешава всичките си въпроси. Значи има една лекота. Независимо дали изпитанието е голямо, сложно, дълбоко и така нататък. Значи ученика знае, че само който живее в любовта, лесно разрешава всичките си въпроси. Това е мярка. 12. Ученика знае, че любовта е нещо духовно и божествено. И че в любовта никога няма раздяла. И че в любовта никога няма раздяла. Тринайсто. Ученика държи мисълта си високо и всякога над земните неща. Значи, ученика държи мисълта си високо и всякога над земните неща, над земните проблеми и работи. 14. Ученикът винаги има съдействието на невидимия свят. Няма изключения. Ученикът винаги има съдействието на невидимия свят. 15. Законите и правилата на ученика са писани вътре в него. И учителя казва, отвън той няма писани закони. Значи законите и правилата на ученика са писани вътре в него. Отвън той няма писани закони. Преди време един от Държавна сигурност ми показва Конституцията и казва и твоите лекции и всичко трябва да се съобразява с Конституцията. Аз му казах, хвърлия, защото ако искам да правя добро, твоята Конституция какво казва? И можеш ли да ме спреш? Примерно. И той разбра, че в Конституцията някои неща липсват, а то се знае, че липсват. Но той разбра, че не може да ми показва Конституцията и да ми чете закони, даже искаше някой да ги чета. Нали, аз му казах той да си ги чете. Както и да е. Значи, правилата са писани отвътре. Всеки знае кога трябва да е благороден и кога постъпва благородно. Не е необходима Конституция, нито Библия, нищо. Просто душата знае. Човек малко трябва да се вглъби, малко да е буден, даже без да е много буден, с малко будност пак ще разбере. Така, 16-то. Ученикът слуша духът. Значи не духовите, нали, не астрални същества, нали, ученика не е медиум. Нали, медиумите слушат всичко. Нали, и оглупяват. Слушат всякакви гласове, даже от църквите са идвали хора при мене да ме питат Бог ли им говори, дявола ли им говори, не могат да различат нищо.